Може ли да се изправим? Добре дошли. Радвам се да видя толкова познати лица. Нека се помолим. Боже, благодаря Ти за всичко, което прави за нас, Боже. Моля Те, благослови църквата си, Господи. Благослови службата, Боже. Моля Те, Татко наш, докосвай ни и ни промени и ни води в правилната посока. В Твоите пътища, Господи. В името на Исус. Амин, Боже. Величаяте.
Боже, величаят те! Боже, величаят те! Так обичам да те хваля! Обичам да те хваля! И живота ми дойде! И живота ми дойде! И за мен отвори рая! И на земята дойде! Показа път! Е разпънат на кръст! Нещо ново точно тук. Да започнеш от начало днес сега. Откъде ли да започнеш пак от тук? И кога ли да започнеш пак сега? През мъглата ти можеш да видиш и през мрака сега да усетиш как с вълна от любов Бог спаси света. Един е Бог за грешни и за святи, за добри и зли, за щастливи и сами. И този ден за нас надежда носи, нека сме като един. Нека всички се поклони, Исусе Божи Син, Исусе Божи Син. Да започнеш нещо ново точно тук, да започнеш от начало днес сега. Къде ли да започнеш пак от тук? И кога ли да започнеш пак сега? През мъглата ти можеш да видиш и през мрака сега да усетиш как звона от любов Бог спаси света. Един е Бог за грешни и за святи, за добри, щастливи и сами. И този ден да нас надежда носи, нека сме като един, нека всички се поклони, Исусе Божи Син, Исусе Божи Син. Винаги сме с Него, Бог избра да бъдем с Него. Завинаги сме с Него, Бог избра да бъдем с Него. Семейство сме, семейство сме. Завинаги сме с Него, Бог избра да бъдем с Него. Ти и аз, да ти и аз.
ми се поклони. Един е Бог за грешни и за святи, за добри и зли, за щастливи и сами. И този ден на нас надежда носи, нека сме като един, нека всички се поклони. Исусе Божи Син, Исусе Божи Син, Исусе Божи Син, Исусе Божи Син. Да започнеш нещо ново точно тук, да започнеш от начало не сега. Искаме да започнем сега. Да започнем, макар че всъщност сме започнали отдавна, Господи. Още от утробата на майка си всъщност сме започнали с Теб. Дори без да Те познаваме, Ти си започнал с нас, Боже. И какъв друг по-хубав избор има за нас, освен да изберем и ние да започнем с Теб. И Ти благодарим, че сме го започнали, Господи, да вървим в Твоя път, когато си не срещнал, когато си ни подал ръка. Благодарим Ти, че сме разпознали, Господи, доброто, че сме разпознали любовта Ти, Боже, че сме разпознали Теб, единствения свят и жив Бог, този всемогъщ, прекрасен и неповторим Господ, пред когото сега се прекланяме, пред когото всеки ден започваме да вървим, с когото всеки ден започваме да обичаме, да даваме и да бъдем щастливи хора. Боже, прекланяме се пред Теб, Татко. От сияйно небе до дълбоки води, името Ти. И от есенни багри до пролетни дни величия славни откриваш ни Ти. Хвалим Те, безграничен си, необятен си, Ти даде име в небето на всички звезди. Изумителен си, всемогъщ си Ти и непроменим, падаме на колене с почит ние мълви. Изумителен си. Кой изпраща в простора светкавици, слънцето и светлина, изкрива го в нощ да даде хладина. Без да знаем, безграничен си, необятен си, Ти даде име в небето на всички звезди. Изумителен си, и не промени, падаме на колене с почетния мълби. Изумителен си, Бог на силите, цар си на моето сърце. Ти си Бог мой и аз се покланям пред Те. Безграничен си, необятен си, Ти даде име в небето на всички звезди. Изумителен си,
Наш си Ти и непроменим. Падаме на колене с почитие вълби. Изумителен си. Издигаме и Ти се покланяме. И Ти благодарим за тази хубава вечер, хубавия ден, за Твоята благодат, за това, че мислим, за това, че мислим за Теб, за това, че
можем да сме с Теб, Господи, и живота ни да има смисъл. Благодаря Ти. Благодаря Ти, че събираш своята църква. Благославяш ни. Като нежна майка ни събираш под крилата си. Благодаря Ти за това. Ние искаме да ни събереш. Искаме да бъдем под Твоите крила. Защото там има сигурност. Ти си наша крепост, наша канара. Няма кой да ни повреди в Твоето присъствие. И каквото и да става, то е защото Ти го правиш в нашия живот и ни изграждаш, и ни издигаш. Благослови ни тази вечер и нека Боже да се доближаваме до Теб. Да разбираме думите Ти, да ги приемем в сърцето си и Твоето Слово да ражда много изобилен плод. Ние обичаме Твоето Слово, понеже е по-сладко от мед. Даже от капките на меда напита. Благославяме Те в името на Исус. Амин. Амин. Може да седнем. Добър вечер! Вие нямате микрофон, обаче сте много и може да ви чуя, ама нещо не мога да ви чуя. Добър вечер! Изморени ли сте? Е, супер! Добър вечер и на тия, които ни гледат на своите екрани. Тази вечер сме без стативи и аз виждам едно скеле и едни столове тук зад камерите или под камерите. Оглеждам се за Кити Шири, ето ги. Тая вечер между нас са едни приятели от щатите, Кити Шири. Така че добре дошли, много се радваме, че сте между нас отново. Залата ни е пакетирана и много тъмна. Просто направо ме така захлупва, защото обичам да има прозорци. Обаче от петък започва конференцията Willow Creek, която е лидерска конференция. Ще бъде в един особен формат. Ще се прожектират много неща, така че трябва да е затъмнено. Преди да се гмурнем във Второзаконие, 24 глава. Искам да ви помоля да се помолим за нашия брат Емо Бошев, който заминава в Япония. Не за постоянно, но за малко заминава. Да види как са японците, да им каже как трябва да се живее. Защото голяма скука в Япония. Всичко подредено. Направо не мога да се спънеш никъде, освен ако умишлено не искаш да се спънеш. Много ми е странен звука. По-добър от преди, нали? Или не? По-добър е, да. По-добър е. Аз почти не го чувам. Чувам едно гъгнене, но няма значение. Важното вие да ме чувате. И не само да ме чувате, ами да ме слушате. И не толкова мене, колкото това, което Господ казва. Отче, молим се за Емо, нашия брат, който пътува, може би в момента, може би след малко. Искаме да го опазиш, да бъдеш с него и да го върнеш благословен, жив, здрав и радостен. И се молим за всички, които пътуват и не са в България, наши брати и сестри, да бъдеш с тях. В името на Исус. Амин. И така, ако си носите вашите библии, което е задължително, моля ви, отворете си библиите. Извадете си ги от чантите, защото те трябва да не седят в чантите, а трябва да са навън. А ако случайно са ви в телефоните библиите, отворете си текста, който ще четем. То е Второзаконие, 24 глава. Отново ще четем една много странна глава, предизвикателна, скандална и ще видим какво може да научим от нея. Защото това, което Бог говори, има смисъл и цели да ни получи. И така четем 24 глава на Второзаконие. Когато някой вземе жена и се ожени за нея, ако тя не му хареса, защото той намира в нея нещо грозно, тогава да й напише разводно писмо и като й го връчи, да я изпрати от къщата си. Амин. Как ви звучи това? Направо, направо, викам Библията ли чета или не?
Обаче, да видите какво нещо е превода. Колко важен е превода. Май да след малко ще се върнем на това. А тя като излезе от къщата му, може да иде и да се омъжи за друг мъж. Но ако я намрази и втория мъж и напише разводно писмо, и като и го даде, изпрати от дома си, или ако умре втория мъж, който е взял за своя жена, то първият мъж, който е напуснал, не може да я вземе пак за жена, понеже е осквернена, защото това е мерзост пред Господа. Така да не навличаш грях на земята, която Господ твой Бог ти дава в наследство. Ако някой се оженил наскоро, да не отива на война и да не му се възлага нищо, нека бъде свободен от дома си една година и нека да весели жената, която си е взел. Амин, нали? Абе, викам си, ако не бях казали една година, аз от много скоро съм женен. Само 20 и няколко. Да седа и да си весела жената вкъщи. Аз си задавам въпроса, що жена му не го весели, ами той трябва да я весели жена си. Ей, значи, какво тежко задължение има мъжа? Да весели жена си. Никой да не взима залог, мелница, нито горния и камък, защото с това той взима живот в залог. Ако се установи, че някой е отвлякал човек от сънародниците си, израилтяните, и го е поробил или го е продал, тогава този крадец да умре. Така да премахнеш злото. Що се отнася до проказата? Да спазваш и да постъпваш според всичко, което ви учат левитските свещеници. Внимавайте да правите така, както съм им заповядал. Помни какво направи Господ твой Бог на Мариам по пътя, когато излязохте от Египет. Когато вземеш нещо на ближния си, да не влизаш в къщата му, за да вземеш залог за него. Остани отвън и човекът, на когото вземаш, нека ти изнесе залога. И ако човекът е сиромах, да не си легнеш да спиш с залога му при себе си. Непременно да му върнеш залога до зале слънце, за да спи той с дрехата си и да те благослови, и това ще ти се сметне за правда пред Господа твоя Бог. Да не унеправдаваш някой наемник, беден и сиромах, бил той от братята ти или от чужденците, които са в земята ти, в градовете ти. Същия ден му дай заплатата, преди изгрев слънце, защото е сиромах. И на нея се надява, за да не извика против теб към Господа и това да ти се сметне за грях. Бащите да не бъдат убивани заради децата, нито децата да бъдат убивани заради бащите. Всеки заради собствения си грях да бъде умъртвяван. Да не изкривяваш правосъдието дължимо на чужденеца или на сирачето и да не вземаш дрехата на вдовицата в залог. И да помниш, че ти си бил роб в Египет и че Господ твой Бог те избавил оттам, затова аз ти заповядвам да вършиш това. Когато жънеш нивите си и забравиш някой сноп на нивата, да не се връщаш да го вземеш. Нека остане за чужденеца, за сирачето и за вдовицата. За да те благославя Господ, твоя Бог, във всичко, което вършиш. Когато брулиш маслините си, да не оттръсваш повторно клоните, останалото нека бъде за чужденеца, за сирачето и за вдовицата. Когато обираш лозето си, да не се връщаш да го береш повторно. Останалото нека бъде за чужденеца, за сирачето и за вдовицата. Помни, че си бил роб в египетската земя. Затова аз ти заповядвам да постъпваш така. Амин. Казах ви, че една скандална глава е трудна, защото имаме много интересен казус. Ако някой си вземе жена и се ожени за нея, защото може и да не се ожени за нея, ако се върнем назад в обичаите на древните, това нещо е било познато. Но ако някой се ожени за жената и като я гледа, нещо не му хареса тая жена, защото вижда в нея нещо грозно, може да се разведе. Ако така звучи превода, наистина е много скандален и шокираш. Защото, кажете ми, някой човек, в който няма нещо грозно. Аз в себе си намирам много грозни неща. И тия грозни неща толкова ме ужасяват, че понякога искам сам да се напусна. Обаче не мога. Знаете ли защо? Защото много се обичам. Понеже много се обичам и не се напускам. Иначе мога да се раздвоя.
И затова стоя твърдо и не се разделям със себе си. Което ме навежда на мисълта, че след като аз много се обичам и въпреки всичките грозни неща, които виждам в себе си, които вие не ги виждате, вие виждате само една малка част, ако изобщо виждате, защото аз съм хубав, нали, няма нищо грозно в мене. Щом аз към себе си мога да го направя, Божието Слово ми казва, че аз трябва да обичам ближния като себе си. Нали? И ако аз обичам ближния като себе си, няма причина да го напусна. Защото има достатъчно грозни неща и те не са повод ние да развалим едно семейство. За какво става въпрос обаче тук? Аз се опитах да сравня някои преводи и да достигна до еврейския текст. И разбира се, лесно се достига до еврейския текст, но както виждате, трудно се превежда еврейския текст, защото ако не знаете, така с годините е имало една голяма опасност да се загуби прочита на еврейския текст. И затова се ражда така наречената масоретска школа, която масоретска школа от свещеници огласява текста. Не само, че го преписват текста, но го огласяват. Какво ще рече това? Еврейският език има само съгласни букви. И понеже има само съгласни, всичко друго се учи на Исус и се предава от поколение на поколение. Как се произнася една дума? И интересното е, че никой не знае сега как се произнася тая така наречена тетраграма Яхве. Никой не знае как се произнася, защото тя не е произнасяна. И затова ние се догаждаме как може би се е произнасяла от производните думи. Като например Йехошуа или Йешуа и така нататък. Яхве е спасение. Та, огласяването са няколко точици и чертички, които слагат гласните букви. За да може текста да бъде четен и да бъде запазен еврейски език. И интересното, че еврейски език е запазен и е в голяма близост иврит, който се говори сега с древния еврейски, което е цяло чудо и е много интересно. Та, труден за превод, защото е много картинен, идиоматичен език, но вижте каква е думата, която означава грозна или нещо грозно. Думата нещо грозно. Това е думата ерва. Ако може изобщо да се произнесе по този начин, защото аз, както виждате, имам много еврейски акцент, но така звучи на еврейски, почти така, ерва, ервах. И означава голота, разсъбличане, срам, означава женски полов орган. И това е в смисъл на излагане на срамен показ. Така че, някои предполагат, че тук става въпрос не просто за нещо грозно, а за неморално поведение или за нещо, което наистина е достатъчно тежък повод, сериозен повод, за да бъде една жена напусната. Много е трудно да се преведе и да се разбере за какво точно става дума. Но, моя простичък извод е, че тук Божието Слово говори за следното. Не просто за някакво нехаресване, а за един достатъчно тежък повод, поради който можем или мъже може да напусне жената. И вижте, ако стигнем до тук само, ние имаме закона. Закона е просто огледало. Нищо повече. Обаче, за да има взаимоотношение, ние трябва да се качим над закона. Ако ние изпълняваме само закона, ние не само сме провалени, но ние нямаме никакво взаимоотношение. И взаимоотношението между Бог и човек е загубено. А качването над закона е милостта и прошката. Милостта тържествува над съда. Нали? Съгласни ли сте? Е, това е нещо уникално. Това е нещо уникално. Това е което Христос направи. Той възстанови отношенията. Зае моето място. Нищо, че има нещо много грозно в мен. Нищо, че има нещо много грозно в теб. И това е греха. Той го покри. Тоест, зае моето място и срама, който пада върху мен, той го пое.
И знаете ли, има няколко интересни такива случаи в Библията, които ни говорят за това, че има нещо грозно в човека, нещо паднало. И въпреки това, Божията любов остава и надхвърля нашата недостойност. Един от любимите ми герои е апостол Петър. Мандичев, кой е твой любим апостол? Между него и Йоан. Не се колебай, бе. Петър. Той е човека, с който най-може да се отъждествим. Апостол Петър много ми прилича на мене. Все едно, че е гледал от мен. И все едно аз съм гледал от него. Значи апостол Петър беше много експанзивен. Много първосигнален. Много експресивен. Не, че аз съм толкова експресивен, но много бърз. Обичаше горещо Исус Христос. Почти колкото мене. Тук, които не спът, може да се усмихнат, защото не знам кой го обича повече. И когато щяха да се разделят с Христос, апостол Петър каза на Христос: ако всички тия тук се отрекат от тебе, аз никога няма да се отрека. Ако трябва, ще дойда с теб и на смърт. И Христос, разбира се, му се свиваше сърцето. Погледна го и каза: така ли? Три пъти няма да е попял петела, докато ти няма да е попял петела, докато ти три пъти не се отречеш от мен. Разбира се, Петър не се съгласи с това нещо, защото той, както и аз, знаем повече от Бога и му обясняваме как трябва да бъдат нещата. Но след няколко часа, знаете какво се случи. Апостол Петър започна съвсем съзнателно да се отрича от Исус Христос и да казва: аз не го познавам. За какво ми говорите? И когато осъзна какво е направил, защото едно от Евангелията рисува картината, че Христос се обърна и го погледна. Как ли го е погледнал? Не знам. Погледна го. Защото отиваше да понесе точно това негово отричане на кръста. Защото за това беше дошъл. И Петър плака горчиво. Но Христос не се разведе с него. Не го изостави. Нищо, че беше недостоен. Напротив, продължи да ходи с него. И това е красотата на Евангелието. Че в нашите взаимоотношения има нещо повече от закон. Има прошка, има милост. Има надскачане на голия закон. Е, това е красотата. И това е, което Христос ни учи. В 19 глава на Евангелието според Йоан отиват няколко хитреци да изпитват Христос и му казват: може ли човек по всякаква причина да напусне жена си? И Христос им каза, че Бог отначало ги е направил мъж и жена. И да не напуска, човек да не разрушава това, което Бог е съчетал. И те му казват: защо тогава Моисей им даде право да си напишат разводно писмо? И той им отговори и им каза: поради вашето коравосърдечие Бог ви е дал право да си напускате жените. Поради вашето кораво сърце, това не е неговата воля. Затова, това, което Христос ни казва е: дори да намериш нещо грозно в жена си, не я напускай. Защото двамата сте едно тяло. Бори се за нея. Живей заедно с нея. Дори да намериш нещо грозно в мъжа си, не го напускай. Бори се за него. Защото това, което Бог е съчетал, човек не трябва да го разлъчва. Амин. Защото това е истинската любов. И това е грандиозно. И след това има много малки правила, няколко такива поред, разкъсани малко в своя порядък, но като цяло имаме няколко казуса. Ние имаме хора, които изпадат в затруднение и залагат свои вещи. И такива, които приемат залога. И всъщност законът е насочен към тия, които
взимат залог. И първият случай е в посока да вземеш горния камък на мелницата. Разбира се, ние като чуем мелница и си представяме някаква къща или вятърни мелници и Дон Кихот, разбира се, заедно с тях. И някакви големи каменаци, които се въртат, или пък водни мелници, които въртат големи камъни. Всъщност в древността всяка къща си имала мелница. И ние полека-лека, ако не знаете, се доближаваме до древността. Вече най-модерната тенденция е човек да си мели сам брашното и след това да си го пече сам в къщи и така да има здравословно хранене. Ей, тия древните са били мъдри. Но всяка къща си имала мелница, която се състои от два камъка, горен и долен. И двата камъка стриват житните зърна и човек си приготвя хляба за деня, като си стрива с горния камък житото. И ако вземеш горния камък на един човек като залог, той не може да си приготви хляб. И по този начин ти го обричаш на глад. Затова се казва да не го задържаш, ами да му го връщаш вечер, да може да си стрие. И другата форма е, когато някой изпадне в някаква нужда и поиска заем, и ти отидеш да вземеш залог от него, не дай да влизаш в къщата му. Остави го той да избере какъв залог да ти даде. Стой отвънка. Разбира се, това са едни много практични, типично специфични практики в живота на израелтяните по това време. Какъв е принципа, който може да видим вътре? Аз си зададох няколко въпроса. Какво може да видим като ситуация? Очевидно, заемите тогава не са били с бизнес насоченост. Или поне тия, за които ни се говори тук. Възможно е да имало бизнес заеми. Някой да си е взимал нещо на заем, за да си го посее, па после и да си изкара някаква печалба от бизнеса. Но в случая виждаме хора, които изпадат в немотия. И си задавам следния въпрос. Когато има тая ситуация, някой да изпадне в трудност и да поиска заем, защо Бог не заповядва на по-богатия просто да подари на по-бедния? Защо няма заповед, която да казва, ако брат ти е по-беден, дай му без пари? И знаете ли до какъв извод достигнах? Достигнах, че има няколко причини, поради които това не е възпитателно. В никакъв случай не е възпитателно. Първо, милост не се показва със закон. Ако някой те задължи да показваш милост, това не е милост. Ако някой иска да покаже милост, трябва да я направи доброволно. Второ, когато богатия е длъжен да дава на бедния, това развръщава народа. Защо? Защото бедния ще си каже, защо да работя, когато богатия така или иначе ще трябва да ми даде? Нали всички са равни? Всички трябва да имат поравно. Комунизъм. Няма частна собственост. Всичко общо. Всеки граби колкото може. А някой да сипва в кацата, никой. Така че, ако един човек, който знае тая работа, какво ще го кара и какво ще го стимулира да се развива и да изкара пари, и да изкара още повече, и да разширява бизнеса си, или изобщо да бъде трудолюбив, нищо няма да го стимулира. Така или иначе, някой богат е длъжен, закона го задължава, ще му вземат парите и той няма как, няма да умре от глад. Така че все по някакъв начин ще устиска. Развръщаващ принцип. Затова тук нямаме задължение някой да дарява нещо на някого. Не. Имаме правила, регулиращи заемите, които са позволени. И грижа да не бъде смачкан човека. И третата причина, която е много интересна причина, мисля, че и съм убеден, че Бог по този начин учи човека, че не трябва да чака друг да свърши неговата работа. А за всеки един човек има приготвен изходен път и човек трябва да го намери. Човек може да се труди и когато изпадне в затруднение, може да получи малко помощ, но сам трябва да излезе от тази ситуация. Сам трябва да се напъне.
Сам трябва да се развие. Трудностите не идват, за да ни смачкат. Трудностите идват, за да ни развият, да ни изградят, да ни провокират, да израстваме. Не да легнем и да се отчаиваме и да казваме какво правя в тая България. Ами да я променим тази България. Съгласни ли сте? Амин. Имал един човек, който развивал бизнес. И развивал бизнеса си за известно време, но започнал полека-лека да му запада бизнеса. Започнал да затъва в дългове и постепенно, вървейки надолу, той се отчаял, ужасно се отчаял, защото не върви и не върви. И така отишъл в един парк и седнал на една пейка, отчаян. И не щеш ли до него, по едно време, дошъл и седнал един възрастен човек. И се заговорили. И възрастният човек внимателно изслушал всичко, което младият човек му разказал за своята ситуация. Тогава бръкнал в джоба си, не извадил очилата си, чува се за какво ги държа, ми извадил чековата си книжка. И му написал един чек за 300 000, нека кажем, евро. И му ги дал. И му казал, до година, по това време, искам да се срещнем отново тук и да ми кажеш какво се е случило с твоя бизнес. Младият човек бил шокиран. Огромна сума, покриваща всичките му дългове. Като се вгледал и прочел долу подписа, не е Ротшилд. Рокфелер. Гледал чека, мислил и си казал, няма да осребрявам чека. Ще направя един опит да се справя. Станал, направил ревизия на своя бизнес, съкратил разходите си, променил приоритетите си, започнал да работи много усилено и постепенно започнал да изплаща всичките си дългове. За една година платил всичко и бизнесът му тръгнал нагоре, без да използва тия 300 000. Точно след една година, на уречения час, отишъл и седнал на пейката. След малко дошъл възрастният човек и седнал до него. А след него дотърчала една запъхтяна медицинска сестра. И започнал да се извинява на младия господин. И му казала, господине, много се извинявам. Този възрастен господин живее в старчески дом. И всеки ден бяга от старческия дом. И насякъде се представя за Рокфелер. Какъв е извода? Тоя чек всъщност е бил нула. Нула. Обаче, този чек е стимулирал този младеж да погледне по друг начин на света. Аз се замислих за това, че той е получил доверие. Знаете ли, от моя малък опит от работа с хора, виждам, че и съм научил едно много просто правило. Когато се караш и когато биеш хората за грешките им, няма развитие. Когато обаче ги насърчаваш за това, което те могат да правят добре, те разцъфват. Така ли е? Така е. Страхотно. Ние сме изкушени да сочим с пръст. И аз съм правил и правя тая грешка да соча с пръст. Когато имаш доверие в човека, на него му порастват криле. В неделя имахме разговор с една майка и с нейната дъщеря. Притеснена за своята дъщеря. Това, което усетих между двете и това, което я посъветвах е, имай доверие на твоето дете. Покажи му доверие. Насърчи го да мечтае, че може да се справи. И виж какво ще става. Така че, това е, което виждаме тук, в тая простичка история, малко доверие, малко насърчение, един човек, който се проваля, от един провален човек, без
да има някаква дори външна помощ, без заем, сам, с промяна на мисленето и на виждането, изплува и започва да успява. Така че този механизъм Бог е заложил в нас хората. Не да едеш на готово, а да се справиш. Помощта, която ще получиш, не винаги е материална. Ние, примерно, си казваме, аз си казвам, ей сега тук да паднат едно 200-300 хиляди евро от някъде, така сме завършили тази сграда. Обаче Господ ми казва, аз искам по друг начин да я завършите. Вие ще завършите. Няма Америка или Европа да ви построи църквата. Вие ще я построите. Можете да я построите. Съгласни ли сте? Амин. И ние го правим по най-невероятен начин. Всички ние го правим. Молим се. Всеки дава по нещо. Имат невероятни идеи. Сплитат се невероятни плетки на взаимоотношение. Така че стават едни чудесни неща. И това е тук логиката, в която виждаме да се развива закона. Не дей да глезиш човека, ами го насърчи да се справи. Насърчи го да се справи. Не го оставя да яде хляб на готово. Нека да го изработи хляба си. Нека да се сблъска с реалността и да я преодолее тази реалност или тази трудност. И още едно нещо не мога аз да не се включа в един диалог. Нещо, което прочетох днеска в... Обратно трябва да отворя. Прочетох в социалната мрежа една дискусия между едно младо момче и съответно няколко коментара долу. И съм ви извадил това, което е написал, което ме шокира и ще ви го прочета. И не толкова това, което е написал, ме шокира, ами това, което видях като дискусия отдолу. Приятели, да ви попитам нещо. Ако даден младеж или тинейджър се наложи да се самоиздържа и няма имот, това възможно ли е или е обречен на смърт според вас? И сега това не е въпрос, защото самия младеж почва да отговаря на този въпрос. Завършваш училище или университет, търсиш си работа, то няма или само за 300-400 лева максимум. И как ще стане? Квартира минимум 250 лева, ако е по-голям град София, например. Храна, разходи, ток, телефон, интернет, кола, хеликоптер. Аз го добавям това, разбира се. Ами те май излязоха извън въображаемият приход. Мислите ли, че такъв човек би умрял в България, ако няма родители и хора, които да го издържат? Ако да, какъв е изхода? Въпросителен. Емиграция? Въпросителен. А как да излезеш без пари? И има ли изход от омагьосания кръг? Безработица, невъзможно ниски заплати и ами ти се радвай, че има и по-зле от вас, от нас в Африка, в кавички. Аз без неудобство заявявам, че ако нямах родители и роднини, мисля, че нямаше да мога да оцелея. Защото нямаше да искам да ям отровна храна от кош, т.е. от кофата. А ти? Всъщност, ако се обявя за безимотен и безработен, тази държава как би ми помогнала хипотетично? Би ли ме нахранила, облякла и подслонила? И би ли ми осигурила някаква помощ? Като гледам хората по кошовете, всеки ден май си отговорих сам на въпроса. Значи българите са дефектни, така ли? Защото всеки краде отгоре и отдолу. Това го пише един млад човек. Направо, случайно да има дупки на косата ми. Виждате ли или не? Тех да си изкуба косата. Но не успях. Прочетох коментарите отдолу. Една група, имаше две групи, една група започнаха да му дават идеи. Хора конструктивни, хора с надежда, хора с визия. И една друга група, която помия. Всички са християни. И ще ви кажа сега аз каква проста сметка направих. Аз имам един приятел, който преди да се ожени, миналата година, живееше в центъра на София. И плащаше квартира 100 лева. Имаше баня в нея,
и туалетна, е една стая ползваше. Толкова за квартирите в София. Който търси, може да намери. София е голям град, скъп град, но София е голям град с много възможности. Може да намериш много неща в София. Много неща. И сега, замислих се за следното. Ако човек изяжда по един хляб на ден, ще умре ли от глад? Как ви се струва? Ако аз изяждам един хляб на ден, в продължение на един месец, на два месеца, на три месеца, аз няма да умра от глад, нали? Даже честно да ви кажа, няма да мога да изям един хляб цял на ден. Мога да си го разделя, примерно си купа половин хляб и некоя кюфте или кремвириш или нещо да си купа. Даже ще имам разнообразие. Ако се страхува за това, че няма вода, какво да пие, ами може да си купи за едно левче, литър и половина бутилка вода. И като изпие, да ходи на централна баня, да си налива вода. Никакви пари не струва. Значи имаш едно левче да ядеш хляб и имаш безплатна вода. А, как ще стигнеш до там? Карта. Една карта, Алекси, колко струва за градския транспорт? 60 лева. Максимум. 50 и няколко. За целият градски транспорт. 50, нали? Ето ти 100 лева, плюс 50 лева, плюс 30 лева. Станаха 180. 310 или 320 е минималната заплата. Колко е? 320 ли е? 310. Значи, ако човек е християнин и си даде дарението, му остават 90 лева да спестява. 90 лева му остават след като си плати наема, след като изяжда по един хляб на ден и пие безплатно вода. И има карта за транспорт. Според моите сметки, това прави 180 лева. 320, 310 без 180 и без 30 и ти остават някъде около 90 лева. Моля? Влиза в квартирата. Айде и 10 лева отгоре. Или 20 лева за разходи. Ток и отопление, да кажем. Няма да се топли. Има 90 лева. Мислих да си облека едни дънки, които си купих преди 3 или 4 години от магазин за втора употреба. 2 лева. Чисто нови дънки. Не обличени. Не употребявани. 2 лева. И ги носи 4 години. 2 чифта дънки по 2 лева, 4 лева. 2 половера по 1 лев, ето и още 2 лева. Може да отиде и си ги пере на централна баня, ако няма къде. Обаче в квартирата има. Ще умре ли такъв човек от глад, ми кажете? Няма да умре. Знаете ли, че тия хора, за които говорим, са яли хляб? Това е. Евреите в пустинята имаха мана небесна. Спомняте ли си? Маната небесна беше едни люспички, които им бяха дошли до тука. Сутрин, обед, вечер мана. Мана ли? И не умряха от глад. Обувките им не увехтяха. О, ние забравяме, че в цялата картина има и Господ, нали? Има и Господ, който ако направим всичко от нас, всичкия труд вложим от нас, всичко, което зависи от нас и сме пълен провал, може да се обърнем към Него. И тогава ще започне да вали мана. Ще умре ли човек? Няма да умре. Знаете ли обаче какво виждам аз тук? Виждам една извратеност, виждам неверие, виждам лакомия. А, интернет! А, говорим за интернет! И може би и за кола, и за хеликоптер. А, значи ние може да говорим за нисък стандарт и за по-висок стандарт. Но да говорим да умра от глад, няма такова нещо. Няма. Бог снабдява нашите нужди. Амин. И ако ние сме разумни, не само ще са снабдени нашите нужди, но ние и назаем ще даваме. Нашата лакомия е, която ни развръщава. И това е, което аз искам да атакуваме, скъпи мои брати и сестри. Защото в какво се състои нашата вяра?
Нашата вяра не се състои в това ние да ни пораснат претенциите. Нашата вяра се състои в това ние да бъдем благодарни на това, което Бог ни дава. И ще ви прочета още една статия, с това ще завърши, защото вече прескачам с 3 минути, а не искам. И тя е свързана с чужденците и бежанците. Много ме развълнува тази статия в дневник и извадена от блоговете 5 заблуди за сирийските бежанци. Може би някой от вас да е прочел. Тя е извадена от блога на Зорница Христова. Блога ѝ се казва Точица. Пиша този пост, защото смятам, че да се увлекат по медийната истерия могат и хора, които не са нито жестоки, нито глупави, нито себични, а просто нямат достатъчно информация. И откъде да имат? Като и образователната ни система, и медиите се въртят в строго определен кръг от интересуващи ни теми. Пиша го за онези, които още нямат мнение, но се чудят дали трябва да се притесняват. И така, няколко мита. Бежанците ни заплашват с ислямизация. Това е първият мит. Това вероятно ще бъде първият в света случай на ислямизация, извършена от жени, деца и старци от различни вероизповедания, защото в Сирия има около 2,5 милиона християни, затворени в бежански лагери, докато обмислят как да се стоплят и изкъпят. Вау! Ако забелязвате лицата на жените по снимките, дори не са покрити. Тоест, какъв воинстващ ислям, за какъв воинстващ ислям и да реч? Второ, нямаме пари да се грижим за тях. Както се разбра, пари от ЕС са отпуснати и украдени. Сега се отпускат пак, да видим. Трети мит. Ние сме на същия хал. Е, не сме. Авторите на подобни коментари явно ги пускат от компютри с интернет. Вероятно са имали възможност да се изкъпят през последните 24 часа, да излязат да си купят сандвич и прочие. Да не говорим, че междувременно никой не е стрелял по тях. Защо не се погрижите първо за нашите бедни? Е следващия мит. Ами тези, които помагат на бежанците, са същите, които носят дарения в домовете за сираци. Например. И се опитват да подобрят условията там. Или събират книги за общински библиотеки, или организират безплатна кухня за бедни. То е един и същ импулс. Ако отправящите подобен призив тъкмо сега са се сетили за нуждаещите се групи от нас, у нас ето един добър повод да им занесат този път те нещо. И накрая има едно стихотворение. Прескачам петия принцип, защото е много грозен. Или пред петия мит. Но за да не ви занимавам повече с тази статия, който се интересува, мога да я намери в дневник и да прочете едно невероятно стихотворение, написано от мъж сириец. И тази жена качва няколко снимки от Сирия преди бомбардировките и преди разрухите, за да се види, че тези хора май са живяли дори по-добре от нас. И са били малко, може би, по-цивилизовани дори от нас в някои отношения. Така че не се знае и ние не знаем какво на кого може да се случи. И с това завършвам. Тази глава ни казва: когато отидеш на нивата си и забравиш един сноп, не се връщай да го вземеш. Остави го за бедния. И вие ще кажете: аз нямам нива. Ами като нямаш нива, намери начин да се погрижиш за бедния. Когато си друскаш маслината, не я друсквай до край. Остави малко за тия, които нямат. Аз нямам маслина. Ами да имаш. Когато си вземеш заплатата, поудели някой лев за някой, който няма. Ай, десятък трябва да, и това, и това. Някой на мен дава ли ми? Той ни дава. Отдели малко. Има хиляди случаи и възможности, с които ние да послужим.
Ще дадеш едно кюфте по-малко. Лимандичев. Много важно. С едно кюфте няма да умре човек. На ден по едно кюфте по-малко. Разбира се, не дадем всеки ден кюфтета. Така че, тук имаме принципи. Много дълбоки и добри принципи. Грижа за човека. Грижа за слабия. Стимулиране на човек да израства. Да се преборва. Да се развива. Да не бъде мързелив. Да не се учи да лежи на гърба на другите. Да бъде милостив. Да споделя. И накрая той им казва, няколко пъти им повтаря. Помни, че ти беше роб в чужда земя. Помни, че ти беше роб в чужда земя. Не забравяй, защото ние забравяме. Ние забравяме откъде сме тръгнали и кои сме, че нищо не заслужаваме. И ако Бог ни е благословил, това е заради Неговата милост, не защото сме повече от другите. Помни го това нещо. Не бъди лаком, а бъди щедър. Защото по-голяма наслада има в това. Да споделяш и да даваш. Амин. И най-важното, с което започнахме, обичай и бъди милостив. Защото милостта тържествува над съда. Взаимоотношенията струват повече от това някой да си плати за греха. Човек струва повече от една грешка. Човекът е безценен. А любовта покрива множество погрешки. Бихте ли се изправили да се молим? Отче святи, благодарим ти за тая вечер, благодарим ти за твоето слово. Благодарим ти, че си наш Господ. Благодарим ти, че си толкова красив, нежен, любящ. И ни разкриваш своя характер. Разкриваш ни своето сърце, любящо сърце към твоя народ. И Господи, е това е сърцето на твоето Евангелие, че любовта ти те прикова на кръста. Любовта ти те накара да жертваш. Но заедно с това ти ни водиш и ние да платим цена. Не просто е така да грабим наготово, но приели даром да отдадем живота си за тебе. С радост да го отдадем. И те моля, Боже, помогни ни да не се увличаме по лъжите на този свят. Да ставаме все по-капризни, все по-нахални, все по-големи изисквания и очаквания, а да бъдем смирени и кротки. И да се задоволяваме скромно за всичко това, което ни даваш за ежедневието. И да изкупуваме благовремието. И да сеем и да работим на нивата ти. Защото за това си ни изпратил. В името на Исус благослови своето стадо, Господи. В името на Исус те моля. Амин. Искам да ви поканя. Нека